Уважаеми зрители, днес предаването ни започна с едно изключително атрактивно, интересно и различно изпълнение на Сдружение Русалии от град Петрич. Сега продължаваме с още едно тяхно изпълнение, а след това интересен разговор за древната обредност на русалиите. Уважаеми зрители, току-що видяхме нещо изключително интересно, уникално и различно. Това беше мъжката група към Сдружение Русалии от град Петрич, които ни гостуват днес с Димитър Яков, който е председател на Сдружение Русалии, и Лъчезар Янакиев. Ще си поговорим за тази изключително интересна и различна древност, която мисля, че не познаваме добре или поназнайваме нещо за русалиите, което всъщност няма нищо общо с онази старинна фолклорна обредност, чието традиции по-скоро вие продължавате и в днешно време. Много се радвам, че приехте нашата покана. Добре дошли. Най-напред, какво знаем и какво не знаем за русалиите, и то точно за русалиите от Петричкия регион, които са изключително различни от онези русалии и калушари от северна България по-точно? Има фундаментална разлика. А разликата е там първо във времето. Значи ние сме зимни русалии, ние сме през така наречените поганни дни, когато Христос е роден, но още не е кръстен. Така нареченият обичай калуш, той е 40 дена след Великден и той изпълнява съвсем други функции, обряди, обичаи. Значи, за разлика от обичая калуш, русалийството е добре признато от българската християнска общност. Може би около 13 век епископ Димитър Хоматян споменава за първи път зимните русалии и по-нататък във времето се стига до Кузман Шапкарев, който може да кажем един стожер, един извор, на който ние се опираме, който описва един чудесен, забележете, български обичай от Южна Македония. Български обичай, искам да наблегна на това, в който описва русалиите най-подробно. След това вече професор Димитър Маринов и академик Михаил Арнудов облягат на него. Но да се спра на разликата между обичая калуш, което е много важно, и русалиите. Значи, зимните русалии
ние от град Петрич, да спомена също така, че русалиите в Република България са само и единствено в град Петрич. Да, като локалност на фолклорната култура се среща само при вас това. Абсолютно. Това е факт. Значи русалиите лекуват, ако може да се каже, че има някакво лекуване, с помощта на внушението. С помощта на внушението и когато се извършва един русалийски обряд или обичай, много често се казва, че който не вярва в своето изцеление, той няма нужда да присъства. Значи, русалиите лекуват така наречените неверни болести. Работа е там, че русалиите лекуват с внушение, със своята музика, както вие видяхте една страхотна музика, страхотни хора, то и дори да си болен, ти си иска да станеш и да започнеш да играеш. Тази обредност, тези хора или по-правилно тези танци започват след Рождество Христово и продължават до кога? До Йорданов ден, до кръщението. Какво точно се случва в този обреден цикъл? През този обреден цикъл се смята, че всички зли демони, всички дяволи спокойно се разхождат по майката земя. И в този случай русалиите са определени като воините на Христа и те са между небето и земята. Тоест те са в чистилището. Имат право, което никой християнин няма право, да извършват така наречения екзорсизъм, гонене на духове, което е много интересно. Светата православна църква, знаете, че е изключително консервативна в това отношение и не разрешава на външни продукции, така да се изразя. Всъщност това не е ли това, което правят русалиите, една среща между християнството и старата фолклорна култура? Абсолютно не е ли фолклорното християнство, за което и Георг Краев и други хора говорят, и други фолклористи? Абсолютно прав. Тук сте абсолютно прав. Ако искате, мога да дам думата на колегата да разясни малко относно паганството на самата бившото паганство на русалийството. Защото то не е само русалийство, ами то има и изключително боен характер. Допълвайте, господин Янакиев, няма ограничения. Значи, първо започва с черковането. Влизат русалиите в черквата, отец там или който е попа, чете молитвата, която те един вид като в тези дни не са християни. За да могат да се бият с злите сили. След това, като минат тия дни, те отново се вършат в черквата и отново ги кръщава попа. Значи един вид са освободени от християнските си задължения и обязаности през това време. Дори когато някой русалия бива убит, защото и там ще стигнем вече, на убийствата на русалиите. Това е когато се срещат дружините или двете? Русалийски дружини, когато се срещнат, често има убийства на русалиите и... Понеже хората много неща не знаят, включително и аз в такива детайли, разкажете какво точно се случва. Къде се играят тези хора? Пред кого? Тук трябва да споменем, че русалиите събират изключително и само за благородни цели дарения. Таксидиоти. Те са един вид таксидиоти. Те се казва предварително. Примерно ще се построи параклис на еди кой си. В еди кое си градче или еди кое сел. Или ще се съберат пари за еди кое си бедно семейство. Ще се съберат пари, ако остан... Да, за чешма, за училище и така нататък. Значи ние имаме една от най-гордите и най-красивите носии в българския фолклор. Русалийството е феномен, какъвто си решите, какъвто изберете. Исторически, етнографски, културен, музикален. Русалийството е феномен. То просто е нещо невероятно. Първо се отива в селото. Имаме калаузи, така наречените съгледвачи, които отиват за да видят дали в същото село има още една русалийска дружина. Така. Разглежда се. Бие се черковната камбана, с което се дава знак на всички присъстващи в селото или градчето, че вече има тук една русалийска дружина, която е дошла. Всеки, който има проблеми, някакви здравословни и такива, и които иска да бъде лекуван от русалиите, отива при местния старейшина. Знаете, на времето в Османската империя, отива при местния старейшина и казва, примерно, аз имам нужда. Русалиите отиват, правят кръстен знак на къщата или на където се намира болният човек, прави се един хубав кръстен знак и му се играят хора на него. Често пъти, ако той в състояние да ходи и това, той се хваща на урод. Само болен се хваща на урод. Друг не.
Това е древен военен... Откъде вие се научихте да играете тези танци, тези Ние се хора? научихме, понеже в Петрич, да ви кажа само, има 11 русалийски формации. 11, не една, не две. В един 30-хиляден град има 11. Това е наследствено. Това трябва да го имаш в кръвта. Това трябва да го имаш в душата. Трябва татко ти да е бил, дедото ти да е бил русалия и внук ми да стане русалия. Тоест, силата на устната фолклорна традиция е много важна. Много важно. Има много хора, които и между нас сега, които видяхте, Атанас Тодоров и такива, които пазят тази традиция, предават с цената на всичко. Те са едни скромни хора, отрудени хора, които работят, но живеят заради това да предадат русалийството. Този костюм, тези костюми, непроменени ли остават през времето? Абсолютно. Значи, мога да ви кажа, ето, аз не искам да манекенствам, просто се обръщам от баща на син, и искам да питам, дали може някъде да се намери подобно нещо. Не, безспорно не може. Значи, не може, тук има много въпроси, които възникват относно носията. Дали е турска. Вече казахме, и не знам как да се израза, че ние сме истински християни, които сме емисари, извънредни и пълномощни посланици на Светата православна черква. С душите си, разбира се, ние нямаме духовен сан. Просто се опитваме да бъдем добри хора и добри християни. Защо са различни? Това какво е? Защото господин Лъчезар Янакиев представя комитската носия от град Петрич. Комитската носия. Значи един комита не може да събере хората в едно село и да им каже: елайте, ние се тепаме за свободата на България, да дойде облечен като някой ваглар. Трябва да дойде облечен като Ербап и Кабадалия. А при вас какво е по-различно? Значи при мен всичко е по-различно. Ние не носим огнестрелно оръжие, което е много важно. Тук ще се спрем на това. Ние носим украшения единствено, които не ни пречат при игрането на тия тежки, криви русалийски хора от град Петрич. Не ги носим. Носим единствено гола калъчка сабя в ръцете си, която е най-често трофеен продукт. Тоест, знаете, че на християните им е било забранено да носят нож по-дълъг от 41 см. По този начин, младия мъж, които ще видите и видяхте, млади мъже тук от нас, млади момчета, на тех им предстои едно духовно израстване. Ставането на русалия, това нещо означава, че той вече е станал мъж и е приет в нашето общество. Трудно се влиза, тежък занаят е русалийството. Не е за всеки. Аз само мога да ви поздравя за това, което правите, защото вие съхранявате тази традиция, без да я подменяте, без да внасяте иновации, държите на всичко това, което е било и което ще бъде. Трябва да ви кажа откровено, че колкото повече се занимаваме с русалийството, оказва се, че това е един океан, това е едно море от знание, което е незаслужено забравено. То е просто... И може би за това им толкова малко познато, само накрая за съпровода. Аз смело трябва да ви кажа, че доколкото са моите познания и познанства с професор Илия Манолов, Бог да го прости, както и други хора, които се занимават с музикалния фолклор относно зорните, трябва да ви кажа, че всички изследвания водят до древногръцките авлоси. Всички знаете какво са древногръцки авлоси. Те са глинени зорни с тръстикова писка, която единия си глаше, другия си свире. Нашите музиканти са прекрасни, перфектни. И този грамотевичен звук на тъпана и пронизителния писък на зорната, седно си настъпил някой змия пепелянка, просто е уникален. Много ви благодаря. Продължавайте все така. Сега какво предстои? Арнаутски или танци, или как е правилно? Хорото Арнаут. Арнаут Оро, което е малка част от големия брой аксесуар, които над 72 хора има от Петрич. 72? Аз поне съм и ги знаете всичките? 72. Не всички, защото някои са изчезнали във времето. Чудесно. Но доста знаем, сега ще се убедите. Но хората си играят с оръжие, някой. Има хора, които си играят с пушки, има хора, които си играят с голи саби. Сега ни предстоят малко изследвания в тази област, да не кажа доста. Ви предстои ново идване, защото наистина е необятната темата. Русалийството е море. Арнаут и Сдружение Русалии, уважаеми зрители. Благодаря ви.
Очакваме вашите писма на електронната ни поща и на Фейсбук страницата. Разбира се, и на сайта на Българската национална телевизия за нашата инициатива "Песента на моя род". Остана много малко време, за да ни кажете коя е любимата песен на вашия род. Довиждане до следващата събота.